Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми граждани! Днес ще поставя и ще повдигна много сериозна тема, която, за съжаление, през последните десетилетия остава назад от общественото мнение, подценява се тази тема, не се разбира. Затова си позволявам днес да я повдигна. Става въпрос за общинските дружества. Когато говоря за общински дружества, искам да вложим един по-широк смисъл в това понятие, което според мен трябва да обхваща общинските предприятия, търговските дружества и тези смесени търговски дружества, в които държавата има мажоритарно или миноритарно участие. Уважаеми колеги, общинските дружества са един много сериозен инструмент в ръцете на местната общинска администрация, който, ако се използва правилно, може да доведе до значително положително въздействие върху живота на нашите съграждани. За съжаление, това, което виждам, тази картина, която виждам, леко ме притеснява. Вместо да функционират като ефективни и стабилни структури, способни да се наместват при необходимост, те са се превърнали в самоцел, като тяхната единствена цел е оцеляването. Когато са създавани тези общински дружества, имало идея, имало смисъл. С течение на развитието на обществените отношения, на икономическия оборот, на гражданския оборот, за някои от тези дружества необходимостта е отпаднала, за други не е отпаднала. За съжаление, липсата на търговска компетентност и стратегическо мислене е довело до тяхните незавидни пазарни позиции. Уважаеми дами и господа, това не се дължи само на оперативния мениджмънт, а на стратегическата липса на посока. До момента никога не е правен задълбочен анализ за необходимостта от тяхното съществуване, за възможностите от тяхното преструктуриране и обединяване, което да ги превърне в такова състояние, че да отговорят на пазарните условия. Искам да отбележа, че много важен проблем е ценните активи, с които разполагат, продължават да се обезценяват поради липсата на ясна визия и ефективно управление. За съжаление, аз не виждам разбиране по тази тема, поради липсата на експертност, най-вероятно, липсата на познания. Затова съм принуден да направя поредната препоръка към общинската администрация. Призовавам общинската администрация да инициира създаването на временна комисия. В тази комисия трябва да участват експерти от различно ниво. Експерти в търговското право, експерти в финансовото и икономическото управление, общински съветници, членове на общинската администрация, както и други различни експерти, които трябва да извършат спешен анализ на актуалното състояние на тези общински дружества. Спешен анализ за необходимостта от съществуването на някои от тези дружества. Да се приеме стратегически план за тяхното развитие и функциониране, който да бъде предоставен за обществено обсъждане и да бъде изготвен и съгласуван в диалога с гражданите. Ако е необходимо да се предприемат законодателни инициативи по промяна на подзаконовите нормативни актове, а защо не и на законите. За съжаление, проблемите, които се повдигнаха на днешната сесия, са много сериозни и наистина изискват особено внимание, а инструментът, за който говоря, е наистина сериозен инструмент, който може да се използва дали при управлението на социалните жилища, дали при борбата с мръсния въздух, дали при борбата за отвоеване на град Пловдив, да стане от град за граждани, да стане точно обратното. Т.е. градът да бъде съобразен с нуждите и изискванията на гражданите. Дали трябва да се направят препоръки по отношение на конкретни частни партньорства за реализирането на иновативни проекти. Това са много дълбоки теми на разговор. На тези въпроси трябва да отговори спешно общинската администрация. Всяко едно забавяне на тези отговори ще доведе до естествени икономически процеси по отношение на функционирането на тези дружества с влошени показатели, а именно изпадането им в ликвидация, който ще се окаже не само икономически, но и социален провал. Затова искам да се обърна към вас
към вас, че е крайно време да предприемем действия, да превърнем това бреме в актив, който ще работи за благото на Пловдив и на неговите граждани. Благодаря ви. Благодаря, господин Шуманов.